И аз почвам да снимам. Здравейте хора, завръщам се, аз съм DisOBG. Тук до мене... Тук до мене Анди Босле. И днеска сме в PvP, брат. Както де. И днеска сме в PvP, Battle PvP. Да, влизайте. Мега евенти от 8 часа. Тук ще имаше евент. И мисля, че още продължава. Продължава ли евента? Хай. Имам нов скин. Сега ще демонстрирам на хората, които не гледат. Гледайте ми готиния скин. Много як си го направих. Мен ма кефи ужасно много. Направо ще убия някой. Да. И някакъв пич там в коментарите на PvP-то в Мегакрафта, нали, сещаш ли се ония сървър, бе? Да. И после и някакъв коментар ти е писал The Best. Поздравявам ви. Помни го спамиш на мен, като аз ти знам. Портнима до теб. Се запишай. Ти с какво снимаш сега? Не без какво снимаш, с каква програма? И как ще окачиш по-точно? Добре, давай. Аз снимам с Bandicam, той ще го на програма. Аз мисля да разхождаме с сървъра. Ще разхождаме с сървъра. Започваме първо с спауна. Така, welcome to PvP Battle BG. Спауна е много як. Виждате. Виждате, спауна е много як. Сега Warp Event. Ние сега бяхме на Warp Event. Сега Warp Home. Warp Home. И мене. Сега отиваме към... Ти ли бе? Напиши за мен на Марико Мирове. Сега последния какво беше? Джумп, да. Да, ей го джумпа. Накрая не знам какво има, не съм го минавал. Има ли някакви награди на Warp Jump, бе? На евентите. Добре. Ще се опитаме сега го минем 2 опита, не искаме 2 клипа. Всъщност това ще бъде края, като паднат си 2 опита. Помога. Върнама. Добре, това си е втори опит. Аз продължавам да снимам. Сега ще спирам. Да, тролна. Добре, абонирайте се, харесайте клипа, коментирайте, очаквайте още поредици, клипове, така нататък. Да, ще дам неговия канал в описанието и... Да.
ще го рекламирам в следващия ми клип и до скоро!